Уважаема госпожо Йотова, скъпи колеги, драги слушатели и приятели на Българското национално радио. Добре дошли в нашия дом, откъдето вече 85 години журналисти, музиканти, артисти неуморно и с безкористно усърдие на просветители ежедневно озаряват с информация, възпитават с култура и обогатяват с музика и театър духа на българското общество. Светът празнува радиото утре. Една от най-мощните платформи за формирането и развитието на демократичния дискурс. С огромно уважение и искрена признателност ви благодаря за подкрепата и доверието към Българското национално радио, към журналистите, музикалните творци и всички отдадени на мисията радиоколеги. Подкрепа и доверие, за които ние работим с всяка емисия, предаване или репортаж. С гордост носим името Старата къща, защото в архивите си пазим звуковата история на България, защото в творчеството, което създаваме, има много памет и мъдрост, защото нашият дом е отворен за всеки факт и мнение, което българското общество споделя. Както посочва ЮНЕСКО, въпреки дигиталните технологии, радиото остава медията, която може да достигне едновременно до огромна аудитория и да формира обществения диалог. Отговорността пред нас е огромна. С нас обществото сверява своя часовник. Буквално, но и в социален, икономически и политически смисъл. Всеки един от нас ясно осъзнава ролята, която имаме в делото за развитието на свободна и демократична България. Изминалата 2019 беше бурна и динамична година. Но професионалистите на Българското национално радио устояха на ураганните ветрове в името на мисията, която обществото им е задало. Днес е празник за всички нас радиохората, но и за всеки българин, който търси нашите сигнали в ефира, намира нашето съдържание в дигиталното пространство и се възхищава на нашето творчество в концертните зали.